британците ние се разбрахме с него. Енис, готов си. 30 секунди сега. Аплодисменти за Енис. Добре! По-малко от 15 секунди. Трепери. 3, 2, 1, айде! То много ме дрази с камерата, вате. Ще минава пред мен, ако е. Искам да изда от патела. Не заслужена съм. 15 секунди, бро! Мана тука, не избие за момента. Айде малко по-стегнато, малко шум за Моус! 3, 2, 1, айде! Енис, ти първия. Имаш реален шанс да вземеш постата. Аре, тия минахте при мене, бе. Охо! Всичко се преди на постата. 10 секунди, Енис! 3, 2, 1! Айде, Моус! Секунди, Моус! Пълното излизане на Моус, аплодисменти! Какво викаш? 3, 2, 1, айде, Енис! Енис го взе той. Не забравяйте да слушате музиката, момчета! Това ще ви тръгне още по-напред с поставяните. Не го бива в сит, за какво се пробва сит? 15 секунди, Енис! Три, 2, 1! И... Айде, Моус! Малко шум за Моус, това е неговото трето излизане. След това вече очакваме гласа на съдиите. Айде, Енис я взе. 15 секунди, брате. Пред мен. Три, 2, 1, тайм! Добре, аплодисменти. И на 3, 2, 1, съдите. Енис! Браво! Браво!